Нетърпливите очаквания на 16 януари вторник. Здравейте, уважаеми телевизионни зрители. Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с очакваните минути за култура на телевизия Черно море. Ако кажа само, че той е композитор, диригент, аранжор, пианист, дали ще се сетите кой е? Още един джокер. Ако ви кажа, че точно преди 10 години той се завърна с едно феноменално житие-битие там някъде до татък океана в Америка, където остави много тайни следи, много награди, при това успя на една сцена да свири с Рей Чарлз, Богопомазано съдбата успя да свири пред всички живи американски президенти и още колко много неща свързани с него. Съдихте ли се кой е гост в днешното предаване? Търсимир Павлов. Бредата му беше, бя... беше млада и черна, а вече е леко побеляла. Косата е дълга, свита на опашка и... Какво ще мога да кажа за Страцимир? Много неща мога да кажа, но първо добро утро. Добро утро. Успях да оставиш детенце на градина. Успях, да. Така. Предишния път не говорих изобщо за него, сега ще тръгнем от него. Какво ти дава това детенце? Е, всичко. Всичко. Целият това смисъл. Ли, това ли осмисли живота ти в момента? Да. Да го да, пригреш, да го закараш на да. градината? Да. А пе ли вече? Пе вече започна и да свири, по-малко. Как се казва? Изабела. Изабела. Да. Така, това е великолепно. Ако трябва да общиш, тази година, която си отмина, вече захапахме 2018-та, ще бъдеш ли откровен? Доволен ли си от това, което се случи? Доволен съм. Доволен съм. Беше една много хубава градина, а градина година и за Варна, и за България, и за мен. Ако трябва да бъдем по-конкретни, защото обикновено, по-различните музикални проекти, които се реализират във Варна и най вече във Варенската опера, са белязани от тебе. Като диригент, аранжор. Да. Миналата година направихме нещо много хубаво, което е Тримата мускитари и музиката на Донаевски. Да. Работата беше свързана с възстановяване на нотния материал, който беше загубен по време на може би припомним история, която зрителите знаят, но загубени ноти трябваше да ги възстановим от записите, да го оркестрираме наново, да го направим да е спектакъл. И всичко това е легне на твоите плещи. Това се случи миналата година, а също така, един от доста успешните спектакли за варенска опера Котки. Котки, който беше такова, предизвикателство. в миналата година аз бях доста скептичен, че това ще се получи. А, но ние го играем този спектакъл с наистина огромен успех, където и да сме... Даже в София. Дори и в София. Там беше... А, нали, това да... Да отидеш да... То не е състезание, разбира се, в изкуството. Не бива да има такова, но а, след като са го играли оригиналния бродвейски каст в София да. 6 пъти на препълнено НДК, след като е, не знам колко години, 120 спектакъла, доколкото знам, има музикалния театър с котки. И ние от Варна отиваме с нашите котки. И въпреки това имаше голям успех. Сега в твоята съвременна варненска творческа биография има страшно много заглавия. Като се почнат а, Исус Христос се звезда, Йосиф и неговата пръстърдеха, че световната премиера на граф Монте Кристо, сега тримата му скитари котките, при това успя да направиш един великолепен концерт с музика на Битлз. Mm -hmm. Явно това не ти стигна да направи великолепен концерт с музика на Куин. <сък> така, може би трябваше да се появи поне още един концерт с Господ хора на твоите възпитаници от музикалното училище. Дочакваме ли тази година? Да, такъв, може Защото да пропусна миналата година и това ми липсваше. Да, закъснях малко, не можах да го организирам. Моя вина... ти си стига време ли? Какво? Ами не стига, не стига. Започнах, значи, последните 10 години, свързано с побеляването на брадата, режимът се наложи да ми се промени на живота. Да. Това вече да ставам в 7 ми стана обичайно, докато нали, в по-младите ми артистични да. години, нали, когато си лягаш в 7, нали, дините се подрежда по друг начин, но наистина времето не стига, защото музикалното училище, то си има предизвикателствата там, въпреки че а, ръководството. Много се старая да, да го държа, да ми е възможно най-комфортно, за да мога да, нали, да оперирам на всичките неща. Но така иначе, децата, те си, те си искат. Те си искат, аз правя и аранжименти за тях, защото оркестъра в музикалното училище в момента малко прилича на Стравински след Втората световна война, неговия оркестър. Нали, от фронта се връща yeah. един трумпетист, ама няма Ерика си или нещо такова. А, така че там е това. В операта тази година също предстоят три. Нови заглавия. В които... Затова съм те поканил. Да. Нека това да звучи предпремиерно. Пред да. Какви са тези музикални клопки, капани, които поставяте за музикалната общественост. Не само на Варна, да. а допускаме на България. Ами едното ще със сигурност в национален план съвсем ново явление, но това ще го кажа накрая, защото те имат някаква хронология как ще се случат тази година. Какво е първото? Първото е пее под дъжда. Под in the rain, in the rain. Тази песен, филма, а, той е страхотен филм. Аз поне съм го гледал в детството си, черно-бял филм. Да, и има а... страшно много награди и Оскар. Възможно е разкошен мюзикъл, разкошен мюзикъл. И ние получихме страхотен шанс да го направим това. А, а защо? Ами... Какви ще бъдат посланията на този мюзикъл? Посланията са... И те мисля, че правилно в, в годините, нали, това което, всичко, което правя аз и, и хората около мен и всички хора, с които работя, посланието е нали, варна да спре да бъде а, толкова драматична, а да стане малко по-лека, по-жизнена, което е характерно за един морски град. Хората, просто менталитета на хората, ако си спомниш преди години, това си го помислих този януари, защото това ми е най-заетия януари в град Варна от 10 години насам. Говоря като неща, които имат да, да се случат музикално. Значи преди 10 години, януари месец до април месец, града спираше. Не знам дали си го спомняш това или не. Спомням си го и тук, да, да се погуби в в Да. И центъра се изпразваше, нямаше хора, нямаше събития, концерти, почти нищо не се случваше в операта. А, сега 10 години по-късно, януари месец, то, нали, вярно е, че и времето е топло, но много клубни събития. Живот, концертния живот не спира. Да, не е с интензитета на декември, но януари във Варна вече е град. Има неща, които се в И във Варна няма сезони, няма паузи. Точно. Пълни напред. И така, след този първи мюзикъл, кога трябва да. Очакаме премиерата. 4-5 април, мисля, че е премиерата. Кой е? На, а, Борис Панкин. Борис, Борис Панкин. Панкин. Той направи човекът от Ламанча. Мисля, че е правил коса. И сполки. ах този джаз е правил. Ах този джаз, точно а. така. А. Така, в... знам. Сега ще бъде зрелищно. Главните роли, кои ще изпълнявам: Орлин Горанов и Мариан Бачев. И Мариан Бачев. Да, те са Не е правено на, на... на друго място? Не е правено. Даже в Европа не е правено това е европейска премиера. А лесно ли скатовна. спечелихте правата? Там имаше ли проблем? Не, не съм наясно точно как се е разиграло това нещо, но да, режисера дойде с готови права във Варна. Което е великолепно. Точно, страхотно, да. Очакваме първата премиера. <към> След това? След това предстои Зоро. Зоро? Зоро. Страхотен да, такъв фламенко мюзикъл по музика на Джипси да? Кингс. Това са само най-любимите песни на Джипси Добре, Kings. оркестър на живо ли ще свири? Ами той оркестър е нали, такъв като испански фламенко да. банда. То няма да е класическия традиционния симфоничен А има ли символ, тази банда във Варна? Ами това е едно от нещата, върху които ще работя да намеря хората, да ги подготвя да свират фламенко, защото нали, това е много... А кой ще бъде Зоро или още не е? Ще има кастинг? А, кастинга не е минал там. Не е минал Не сме наясно кое какво ще е, но Зоро... А, е, сега се първите ще спомните с Антонио Бандерас. Ще бъде много любопитно кой от актьорите се появи. Ами ще видим. Надяваме се да се появи някой, който да може и да танцува, и да пее, и за да изтрасти. И... За кога се тази премиера? Ами това е в началото на опера в Летния театър. Това е да се юни месец. Ще бъде на един от акцентите. Да, това ще е един от и акцентите. И търното заглави? Третото заглавие, за съжаление, не мога да се сетя а, по коя пиеса е направено, защото много скоро ми звъннаха за това, но е на Георги Костов, който дълго време, може би и все още е, не съм сигурен, ректора на консерваторията на Музикалната академия в София, който е композитор. И по една много успешна българска театрална пиеса, той е написал музиката, но това е още, това се работи, той е за края на годината. Да. Затова, затова ще му за поканиш по-нататък. Не съм сигурен по коя пиеса сега, не мога да се сетя коя беше, но е много комедия, свързана с политическия живот. Това знам, не мога да се сетя. Не съм я гледал, затова не мога да кажа. Добре, предизвиквам те да. отново. Видяхме те да като диригент на Риголето, на оперен спектакл, който да, беше неочаквано. Също... Тази година ще се появиш ли пак като диригент на следващото оперно заглавие? На 2 февруари. Какво ще бъде? Отново Риголето с Ново дебюти. Да... Не са ли страшни тези оперни партитури? Оперните партитури не са по-различни от музикалните партитури. Въпросът е да познаваш добре театъра, който се случва на, на сцената. Да. Ако можеш да проследиш пиесата, като диригент, нали, твоята работа е просто емоционално да подкрепиш театъра, който се случва. Така че да, на практика е същото, а, като предизвикателство е същото. Просто трябва да преживееш с актьорите и с певците. Да, но си пиесата. с гръб към публиката. С гръб към публиката, да. Не си в профил, не си амфас към тях. Да. Не живееш заедно с тяхните очаквания гръб. Ти гледаш оркестър, гледаш Ами да, защото моята работа всъщност е а, да предам моето послание на оркестъра и на сцената. Моята енергия, моята любов. И те я връщат всъщност. Те са огледалото, което връща към публиката това. Добре, коя друга група ще влезе в репертуара ти, за да направиш концерт като с Битл, с Куин? Мислим си от до доста време да направим а, Тони Бенет, Тони Бенет е един американски, като Франк Синатра, страхотен. И той има дуети с най-известните поп Риана, Бионсе. Той е класически джазмен, да? той е от олдскул джазмен, който пее романтичните тези песни по този леко италиански начин. Uh, и той има тези дуети. И те съчетават uh, нали, съвременния поп с тоя джаз. Така че отдавна ми се иска да направя един такъв проект с филхармонията, за да може да е много красиво и много стилно и като музика и като усещане. Така че може би това ми се прави. Но още не съм мислил много, защото кандидатствахме uh, за председателството на България. Uh, на, нали, на Европейския съюз, спуснахме към Националния фонд, но там други проекти бяха одобрени, така че това, за което се надявахме тая година да се случи, за сега няма финансиране, така че ще работим по това. Няма пари, действай. Действай, оправи се. Добре, да. композитор в uh, твое лице, работи ли или си почивал? Работи, започвам една нова инициатива, която uh, мисля да кръстя пианото на Трайчев. Митко Трайчев. Да. А в дома на архитекта има едно много хубаво, старо пиано на втория етаж. Раздрънкано. Не. Не? Потънало в паежина? Ами, потънало в паежина от гледна точка на никой не свири. Да. Но инициативата, която искам да започна, неделя в 7, там да се случват такива неща, които принципно, ако дойдеш на концерт, нали, музиканта, когато покани една публика на концерт и публиката си плати билет, публиката може да изисква от музиканта развлечение, някакви неща. А тук мисля да го направят като един подарък към гражданите на града, да дойдат и да чуят по-скоро отвътре музиканския живот. Нали, как... Искаме се да е много по-неформално. Все едно някой е дошъл в, в нас и аз си свиря, Нали, как свиря, как да, какво неща. Той ти е поискал, еди какво си изпълни, ти го правиш на секундата. Да, всъщност, може и да е така. За да има по-добра връзка. Но ми се иска да е по-неформално. И, и, понеже Митко Трайчев е така или иначе един символ в този град за човек, който поддържа културата, както си и ти. А, и от години се обгрижва този град, нали, да не загасне свещичката. И затова си мисля, че кръщавайки едни такива концертни серии а, пияното на Трайчев, и нали, живот и здраве да продължат да съществуват в годините, дори и след мен, нали, това ще остави една един отпечатък, нали, кой е бил Митко Трайчев в града, да е жив и здрав, нали, още много години, разбира се, да, да помага. Добре, като отбелязваме, поне аз отбелязвам за себе си, 10 години от твоето завръщане от Америка. И... нивно да съм те питал, защо се върна? Ако ще знам отговора. И пак питам защо да се върна. Но сега те питам. даваш ли си добра равносметка, сметка, с тези 10 години, които остави и посети в Америка и направи толкова събития, с тези 10 години, които в момента ти тежат на прещите и ти накараха бърдата да поблее? Съжаляваш ли за ония период? Е, не, не мога да съжалявам. Този период, тези 10 години, които наистина тази година изтичат, са продължението, естественото продължение на унези 10. В смисъл, че явно там 10 или 12 години съм се подготвил да се върна обратно в родния си град и да направя нещата, които правя тук. Но ако не бях ходил там, нямаше да мога и тези 10 години да ги имам по този начин. Да, но аз знам, че там те очакват. Защото изпращането ти е било феноменално. В една огромна църква за 4000 души и всички около тебе в кръг. Така беше, да. Това беше изпращането всъщност те се молиха за моето завръщане тогава. Но то не се е случи и така се завъртя живота, че от 10 години даже не съм имал възможност да отида да ги видя отново. Но... Не си имал възможност? Не съм имал възможност, да. Надявам се тази година или до година... Въртачата не е затворена. Вратата не е затворена. Надявам се да мога да заведа и дъщеря си там, да види, да се запознае с едни безкрайно добри хора много красиви хора и да, надявам се това да мога да го осъществя. Добре, тъй като още не е стекъл месец януари, а по традиция през този месец се поднасят поздравления, скъпи подаръци, обещания. Финална реплика. Нека да ни е леко на душите варнинци тази година. Просто Проблеми винаги има, винаги ще има, те никога няма да свършат. Но, но състоянието на душата нека да е леко, нека да пеем под дъжда. И нека тези награди, които те настигат, престижни, отговорни, като наградата Стефан Камбарев, награда Варни и други, на всички да доминира наградата на публиката. Доволно от това, което правиш от това, което дирижираш, от това, което откриваш. И ще чакаме се концерта на Господ Хоруме, музикалното училище. И не само него. От екипа на Минути за култури на телевизия Черноморе ти желая успех. Пълни напред. Много благодаря. Винаги е радост да съм при теб. Това се случи днес вторник, 16 януари, уважаеми телевизионни зрители. Разговарях с удоволствие с Ратимир Павлов. Добро беше въведението, добър беше в финала. Запомнихте това име, нали? когато го видите в афиша, не прескачайте, за да разберете за какво и да реч. Обещахме много неща и аз съм убеден, че те ще се случат. Довиждане до утре по същото време.